ти една лисица в паркинг близо до моята къщичка. Как се хапва спокойно. Браво, моето момиченце, хапваш се спокойно. Браво. Браво, моето момиченце, латка. Лисичке, гладичка ли си? Браво, моето момиченце. Браво, съкровище. Браво. Браво, моето момиченце, лисичка, хубава. Хубава лисичка. Търси нещо за ядене. Точно до моята къщичка. 24.07.2014 година. Лондон, Баркли.